Вели, какво правиш в момента? Настройвам как да работи кафе мелачо. Ами добре дошли, много се радваме да ви посрещнем. Млякото е Minor Figures, но тази година се изказава с органик версията на млякото. Някои от вас миналоха и си купуваха по цял стек. Хора, не знам дали разбрахте, че наградите с стикери. В смисъл, не знам, този целият ентусиазъм за слава е явно, което супер много ни радва. Като цяло съм ви подбрал много лесно кафенце, в което да работите. Хондурас е Марио! Последният е първи срещу Велислав. Това е, знаеш си. Знаеш си. Я кажи, ексайдед ли си? Но ясно ли? Ще печелим ли? Давай. Какъв е плана в атак? Плана в атаката е... Подкупил съм. Предполагам, знаете как се бачка с линията? Готови ли сте? Добре. С това го казвам. С пръст. Който ти е най-малко ценен. 1, 2, 3. Вели, продължаваш. Това беше ужасно. Снайперист. Чувствам се много добре, дойдох тотално неподготвена, нямах време да се упражнявам нищо, но всичко е точно. Добре, какъв е плана за финала? Ами да спечеля и да се поуспокоя, като за начало. Защото ти си център. Кажи ми сега, как се чувстваш като втория финалист? Чувствам се много добре, за първи път се явявам на такова мероприятие. Добре, и какъв е плана сега за финала? Да дам всичко от себе си и да направя най-хубавата рисунка. Ево. И варим зарод. Готова съм. Добре, как да ги е страх, може да ги затрудниш. Едно, две, три! Беше много яко, имаше супер много хора, страшно много ни изненада публиката, имаше по 3 на участниците. Тази година имахме 16 участника, сравнено с 8 преди 2 години, така че много се радваме, че общността се развива. Имахме много имена, които дори не знаем, докато допреди 2 години се знаеха всички, така че това само може да ни радва, а пък ние сме горди, че даваме поле за изява на техните умения.